Много се радвам, че започнах пак да шия, започнах пак да взимам единични поръчки, както аз ги наричам. Това са поръчките по размер, тъй като дълги години бях изоставил, бях го зарязала, тъй като преживях един стрес и от тогава зрението ми започна да отслабва и аз реших, че няма да мога да работя повече. И тогава създадох Сирена Плюс, така че аз да мога само да създавам моделите, а други хора да шият за мен и аз да не се допирам до машините. Но по време на COVID, за което съм много благодарна, когато затворих магазина на центъра на Витошка и клиентите започнаха да искат да идват, да продължават да идват, тъй като бяха свикнали с магазина да пробват. И започнаха да идват в ателието и започнаха: ма не може да ми ушиеш това, може ли да ми ушиеш това? И аз малко по малко започнах и така, като че ли започна да ми се връща зрението, придобих отново увереността, която имах преди и така започнах да шия отново размери. И затова искам дълги срокове, тъй като аз работя поръчките по размер и ги работя бавно, тъй като за мен това е огромно удоволствие. Наслаждавам се на всеки един тигел, на всяко едно нещо. Основната дейност, той магазина, нали, се продава през онлайн магазина, но тези поръчки, които са по размер, те са по-специфични и са по-персонализирани. Обичам връзката с клиентите, обичам да видя крайния резултат, доставяме удоволствие, когато дойде някой с дреха, купена от магазина преди години и аз съм я забравила съм дори модела. Доставя ми удоволствие връзката с клиентите и връзката с хората, доставя ми удоволствие разговорите и най-вече харесвам радостта в очите, когато си получат дрехата готова и когато видят крайния резултат. Това в момента е рокля, отново за бабата, май в последно време се забавих шия. Това отново е рокля, за посетителска рокля за абитуренска вечер. Ето така ще изглежда. Късичка е, много сладка ще се получи, ще ви я покажа, когато е готова. Много се радвам, че започнах пак да шия, започнах пак да взимам единични поръчки, както аз ги наричам. Това са поръчките по размер, тъй като дълги години бях изоставил, бях го зарязала, тъй като преживях един стрес и от тогава зрението ми започна да отслабва и аз реших, че няма да мога да работя повече. И тогава създадох